motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know who's back up in this motherfucker. Здравейте на всички, аз съм ProGamer BG. Днес ще играя Майнкрафт. Така, може би забелязвате някои промени. Събрах малкичко кол, малко повече кол, айрон, един стак. Не един стак айрон, ми таком. Един стак и три. Такива. И 3 айрон. Един стак и 3 айрон. И да. Сега е време да си направим айрон броня. Така. Шлем. Така. И честплейт и едни бутушки. Така, това е хоп. Така. И дами и господа, аз съм Iron Man. Така, както и да е. Там трябва да се отбележа къде да се отбележа с кабел къде ми е къщата, че да не се загубя. Заби ми. Така и така. Сега как ще слезем? Сега ще разкувам и ще скоча във водата. Да. Разбира се. Ще умра, защото аз съм нуб. Глей къде са ми са пръснали работите. Споко, добре сме. Поне си направихме с една дума това. Всичко ли в меню? Да. Слагаме си бронята. Така, нещо друго да съм изпуснал, нищо. Поне си отбелязахме. Сега ще отида да се подредя само, че... какъв е този лак, бе, човек? Да си подредя малко инвентарито. Така, че... малко изхъбената и така. Ще да взема малко дърво. Така. Скоро мисля да се направя и фермичка. Даже мисля в този епизод да направя... с едно FPS ми завървя играта. Хора, това е мега гадното. Извинете за този лак, мръсен долем. Гаден лак. Така вече е малко по-добре. Така. Сега ще начупя малко дърво. Така, ще си направим градинка. Така. Едно сид. Хора, не ми се занимавам. Ще се върна, когато успея да събера сидовете. Да. Здравейте, пак съм тук. Само че играта ще се пусна на нормално. Така. Имаше малко прекъсване. Така. Трябва да копаме дърво.
късно и събрах 30 сида. Връщаме се вкъщи, направим фенсове. Само да се сетя как се правиха. Само те така. Чакай малко. Те така, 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 така. Не. Тук пръчки. Да. Така. Така. Така, така. Те. Ще направя всичкото дърво на... дървото, така няма така. Аз ако отворих печката, бе. Отварям крафтинга. Така. 4 пръчки. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Така. Окей. 12 оградки, мисля, че ще не стигнат. Да се направим мутичка. И то ще ни трябва и кофа. Хубаво, че до нас имаме езерце. Така. Тук ще я сложа. И сега ще се направя кофа. Така ли се правеше? Ще ми трябва за малко контакта дълго да беше. Сега идвам. Така, приятели, отново съм тук. Да. Отново съм тук. Значи, направил съм си... събрах малко шугаркейн, направих си баскет, кофа, семенца и фенсове. Сега да... Това е станало нощ. Да ще леглим и ще напишем пак простоти. Много обичам да я разпамя. Не знам защо. Честно казано. Така. Да, сигурно сте видяли това таймсет 0, дето изписам. Това направих нощ. Така. Ей! Лопата ни имаме. Значи, тук мисля да е градинката. Така. Така. Тук слагаме, само че трябва тук да си направим такова, където ще си така. Още малко. Идеално. Така. Почваме да гребеме. Това ще го трябва после. Това трябва да го подменя обаче. Така. Наш sugarcane. Но видите, така. Почвам да засаждаме семената. Така. Само да изтруши нещо. Yes. Това се казва да се про. Хоп. Така. Фенсове да слагаме ли? Да, не слагаме ли? Това няма да има нужда от фенсове. Не бе, ще сложим. Защото става. Така. Леко прекъсване. Така. Изимаме градки. Тук.
Имам чувството, че оградите няма да стигнат. Да. Няма да стигнат оградите и отиваме да направим нови. Две, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Хуай, 8 тогава. Така, 8, ма нямаме останалото друго. Ай на 4. 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Няма да стигнат. Това е жал. Ако направих, бе. Омага, запецнам. Така, отивам да набера още дърво, ще аз си чупа вратата. Ко? Holy shit. Извинете за този лаг. Не знам от какво е наистина. Така. Отивам. О, ние сме гладнички. Така. Така, добре. 53. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така. И тук 10 пръчки, само че ще ги запазя и така. И тук това ще ги направя пръчки. Някак го измислим, тъй че правя така. И тук така. Така. Добре. 12. Отново. Така. Пак няма стигнат. Естествено, май. Стигнаха, бе. Даже имам и една предостатъчна. Не! Как може да съм такъв? Нупо е. Сигурно сега ще върна, дето казах. Омага, това е да спро. Мани са, бе, дърво грозно. Мани са. О, ябълка ли взех? Голдец! Имам си голдец. Голдец. Така. Сега ще пусна голдеца да се пече. Голдец. Оф, аз пък. Той е в честа. Да оставим нашите букуци. Това няма да ни трябва. Това. Колант. Да, то няма да ни трябва. Ябълката ще ни трябва. Дървото, то ще ни трябва. Пръчките ни. Диамантите да оставим. Редстоун. Това оставяме. Така. Окей. Така. По-нататък ще си направим и така.
Enchanting. Ами трябва да се направим и такова. Не голд ми... Тако... Айрон. Не, о боже, тия глупости като почна. Трябва да се направим и... Кирка. Сега ще направим кирка. Дами и господа, невероятният момент. О, yeah, бейби. Имаме кирка. Даймонд кирка. Даймонд кирка. Даймонд кирка. Даймонд кирка. Така, да не ме фанат за копирайт. Ние огладняваме все повече и повече. Това означава да отида за храна. О, тук може да се направим... О, бейби. Даши. Да дали ще ми се падне грава да се направим запалка. О, граве учим се направя запалка. Чакай, ама не, тук нямаме. Ух, малко паркур. Вземи едно айрон. Така. Окей, флинт, айрон. Бейбе, имаме запалка. Голдеца се изпече. Така. Да. Фали си голда. Молета. Още 2 ми трябва. Мама ти. Още 2 ми трябваше. Както идеи. Така. Може да се направим златни къши. Но... няма да са ни нужни. Добре, мисля да отида за храна и това мисля да е за епизода. За мен... Ух, прасе! Бе, какви сте с моите настройки, бе? Оф. Защо? Shadows. Да ли го изключа да ми това? Така е по-добре. Май. Да, така е по-добре. Добре, прасе умрял. 2 ми даде, добре. О, тук ще взема пяскът. Добре, ще взема пясъка и това ще е за този епизод. Така. О, стъмнява се мамка му. Стъмнява се. Тук трябва малко паркур. Така. Слагаме сандър да се пече. Да, хора, това мисля да е за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, коментирайте, оцените, дайте положителен вод за този клип. Аз бях ProGamer BG и ще се видим в следващия клип. Чао!